Здравейте, драги зрители! Аз съм Пола Бербеги и днес ще снимам на Minecraft, където ще търсим етити. Това е един ети, който е чудовище. Хората са на вечерта го търсят. Вечерта в Minecraft ги търсят, за да видят какви коледини неща има. И това нещо ще видим така. Добре, хора. Сега тръгваме да търсим това етити. Първо ще пуснем с дървото. Ще снимам 5 часа. Но сега е... чакайте. Ще направя часовника. Да, хора, 9:30 и 3, 5 и няколкото. Не правих целият часовник. Добре. Сега. Това е голямо. Имаше той беше метър, дължина 3 и лека по лека огромен и стъпчащо създание. Сега направим оръжейки, че той е навсякъде, хора. Той ни заобикаля. Хора, тук ще срещнем херобрайнски глави, по клипчетата гледах. Ще срещнем вилиджери с тифови глави. Това, хора, знаете колко е страшно. Това се случва в... като... какво ще да кажа? Да. Това е голямо. Огромно, приличащо на... какво да каже... някато че... той е навсякъде, тук около нас. И ние трябва да се пазим от него, защото той принася херобрайната. Не се. Има хора. Много да се пазим, защото аз държа момента меч, за да видя къде е. Ако го няма, ще го даря. Шамара. Хора, спокойно, не се страхуйте. Вие сте с Мистер Power, който от нищо не се страхува. Така. Но това етите е по-страшно, защото те хората търсят вилиджери. И аз в момента търся вилиджери. Вилиджерско място, сега трябва да пътуваме пак нататък. Загубихме се в тази кутия. Крал, обикновен крал. Съжалявам, хора, помислих го за етитито. Ти обикновена река. Помисли го за тук без вода. Добре, ще тръгнем там. Но обикаляме едни страни. То с чудовищата играете, хора. Защото аз играя с чудовищата. Ако не играете с чудовищата, няма да ви се появи това. Това е да чука. Хора, чухте ли? Чухте ли го? Видяхте? Нещо чух аз. Вие не го чухте, защото аз чух нещо. Нещо направи. Хора, дървото. Какво е станало с дървото, бе? Моето дето го изтепах. Съжалявам, че съм толкова неблагословен, защото съм плашил всичко. Може би от същата, не знам сега. Добре, хора, сега ще го потърсим. Така че ще мълква малко, защото да не ми се слушат дрънканици. Хора, видяхте ли го? Хора, кравата ме нападна. Видяхте ли ти? Ти е по-страшно. Това е още по-страшно, хора. Когато се престорите на умрял, етитът няма да ви остави. Той ви преследва, не ви оставя. Той няма да спре да ви преследва, ако вие още не сте. Ако кажете, че той е навсякъде, ето тук, обикалята ми вилиджерите. Призовава всичко му. Хвърля, хуби,
Я съм вкъщи ти. Ще имам късмет, че устата ми е тук. Хора, ти не оцелява. 3 часа. Хора. Село! Ех ти хора? Така има селце. Чакай да има да си хапна, защото ама попа снимате. Така че хора, селцето, не знам, може да е пълно с настив. Сега ще проверим. Така, ще излезе тук на контрол. Та хубавка. Така е да няма. Страхме хора. От кукавич. Хора, гледайте ли? Ще се оглави. Го няма Майнкрафта. При мен е така, не се същат главите, бе. На мен само право чупят. Добре, сега ще проверим. Как ме страшно. Добре. Сега на хора. Вижте с мен. Така че ще останем пак с това селце. Добре. Така си имаме нещовки. Така ще живеем. Да не убия. Ще видим. Добре. Ще вървим да укрием едити. Като какво казах? Първо ще обикаваме за етикето. Ето, ще го хванем. Да. Баш първо сложите. Добре. Имаме много произвеста с... Чакай, какво ще бе? Че... Хора, видяхте ли го бе? Видяхте ли нещо там? Хора, аз видях нещо тъмно да се движи по дърветата. Веднага изчезна. Кошмар. Това не е вярно. Моята. Самолим да не ни нападне. Хора, това ще бъде със страшното стоич. Това да е харесало. Хора, чао, идва.